Жертви на измама с автомобил обиколиха половина Европа, за да разкрият схемата, в която са попаднали. Ще прояви ли интерес българската полиция към информацията за схемата, събрана от потърпевшите? Решихме да се закупим малко по-нов автомобил за нуждите на семейството. Поискахме кредит от банката, отпуснаха ни. Това, което ни беше обяснено за автомобила, беше потвърдено от сервиза. След като започнахме колата с фактура, още същия ден бързахме да регистрираме автомобила в КАТ Варна, за да можем да направим каско и гражданска, за да можем да се я караме спокойно. Така на 30 януари 2025 година в късния следобед ние бяхме притежатели на нов и хубав автомобил. Една година по-късно бях посетена в късния следобед от мъж и жена, които се представиха за служители на гранична полиция Варна и казаха, че е свързано с автомобила. Казаха, че трябва да взема документите на колата възможно най-бързо, ключа за автомобила и трябва да им го предам в гранично полицейско управление Варна. Подписах протокол за доброволно предаване на автомобила. До сега аз правя мое собствено разследване относно автомобила и съм стигнала до там, че съм намерила собственика, намерила съм кой го издирва. Моето собствено разследване разбирам, че автомобилът е собственост на фирма, с който е използван като залог за кредит от банка. Същата фирма и същите лица са свързани с N на брой други фирми и имат общо обявени за издирване 5 автомобила, всички които са залог за кредит от различни банки в Норвегия. От всички тези служби съм получила отговор да се свържа с българската полиция за съдействие. Са ми цитирани закони от норвежкото законодателство, от които може да се възползва и българската полиция, ако има желание да разследва по някакъв начин ситуацията. Цялата информация, която сама съм събрала, всичко това съм предоставила на българската полиция. Но резултата за сега е, че е взет моя автомобил и нищо повече не се случва. Как е възможно автомобил да бъде регистриран, застрахован, кредитиран в рамките на Европа, а година по-късно някой дойде да каже автомобила се издирва и цената да е плати обикновения човек, че е аз и да пие една студена вода. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?